Mogu li da jedu kosno? What? Nešto što bi napravio. Ne. С моята кончина не свършва пътят, който трябва да извървите, така щото да не изгубят смисъл усилията ни. С моята смърт не ще да спре бъдещето ни освобождение, нито трябва да скове сърцата и душите. Спокойно, спокойно. Спокойно. Здравейте!
Здравейте, бейби, как сте? Аз съм от Пловдив Нюз. Коментирайте похода до тук. Последни 10 метра. Ето го. И големия купен. Зад мен. Отзад е малкия. Това е Данил. 2 юни 2018. Последни метри. Yeah.
голям кмет. Толкова благосклонен към нас и успяхме да реализираме това изкачване. Голям купен. Айде, надолу! Южна България. Северна България. Oh,
влезем в водата, ясно е. Благодаря ти, Господи. Благодаря. 7:10 до 6:15. 10 часа. Да. Да бъдем точно.